Имаш ли дискова херния? Болен може да ти помогне. Дисковата херния е състояние, засягащо гръбначният стълб, при което се разкъсва външния фиброзен пръстен на междупрешлените дискове. Това позволява на меката централна част да се деформира и да навлезе в гръбначно-мозъчния канал, където притиска прилежащите структури. При подобен тип засягане на нервните коренчета могат да се появят неврологични симптоми, като промени в чувствителността или двигателната дейност. Процесът за достигане до херния на диска преминава най-общо през 4 етапа. Първият от които е протрузията. При нея ядрото на междупрешления диск започва да преминава през разкъсания фиброзен пръстен. Задният надлъжен лигамент обаче все още е запазил своята цялост. При вторият етап пролапс на диска дегенеративните промени се задълбочават, но все още фиброзният пръстен не е разкъсан изцяло. Това се случва в третият етап – екструзията на диска. При него вече ядрото е преминало през фиброзния пръстен и задния надлъжен лигамент. И така стигаме до крайният етап на дисковото херниране, а именно секвестрирания диск. При него вече ядрото е напълно излязло и се разполага свободно в гръбначно-мозъчния канал. Възможна е миграцията му нагоре или надолу по канала и засягането на различни нервни структури. Благоприятното действие на Боуен облегчава налягането върху хернирания диск и също така намалява напрежението в зоната около хернията. Подобрява се кръво- и лимфообращението, а оттам и трофиката на самия диск и периферните тъкани.